Добре дошли в Елена, сърцето на Балкана. Открийте красотата на Еленският Балкан, място, където природата, историята и спокойствието, вкусната храна и българското гостоприемство се срещат. В този канал ще ви покажем хотел Елени Палас и хотелски комплекс Ханче Плаза и ресторантите към двата хотела, най-красивите природни и исторически забележителности в района на град Елена, традиционна българска местна кухня и специалитети, празници, фестивали и интересни събития. Нашата мисия е да ви помогнем да откриете най-доброто, което град Елена и Еленският Балкан ви предлагат. Днес специално ще се спрем в хотел Елени Палас, като ще ви покажем рецепцията и част от нашите стаи. Хотел Елени Палас е разположен в сърцето на центъра на град Елена, много обновен и красив и отвън и отвътре хотел, където дружелюбният и усмихнат персонал ще ви посрещне като скъпи гости. Днес ви показваме стаите, но се абонирайте за нашият канал и фейсбук страница, за да виждате постоянно клиповете, в които ще ви показваме стаите, хотелската част, ресторанта, различни рецепти, интересни празници в града. А днес специално ще се спрем върху това с каква леглова база разполага хотел Елени Палас. По широките коридори стигате до красиви, големи и обновени стаи. Хотелът разполага общо с 26 стаи, като капацитетът на гостите е около 65 души, плюс включени бебешки кошарки в някои от стаите за удобство и на най-малките гости. Стаите са широки, обновени, всички имат климатик, всички имат хладилник и всички имат достъп до балкон, както и красив обновен санитарен възел. Във всички стаи също така има кабелна телевизия. Има стаи за всеки вкус. Има стаи с единични легла, стаи с спалня, стаи с спалня единично легло включено. Има и стаи, в които има холова част, като дивана отново може да бъде разпънат и да бъде направен на легло. Така че в една стая може да спят от 1 до 5 души.
Нашата мисия е да ви помогнем да откриете най-доброто, което град Елена и Еленският Балкан могат да ви предложат, независимо дали планирате семейна почивка, романтичен уикенд или просто търсите вдъхновение за следващото си пътуване. Абонирайте се за канала ни и последвайте фейсбук страницата ни, за да не пропускате новости, красиви места и специални предложения. Ще се постараем за вашето удобство, за да можете пълноценно да се насладите на почивката си. А в следващото видео ще ви покажем традиционни български госби от Еленският край, както и спа центъра, така че последвайте ни, за да виждате новостите и да ги откривате, а надяваме се и да ни посетите. Насладете се на чистотата и на въздуха и на природата на Еленският Балкан, като се отбиете в хотел Елени Палас, който е в центъра на град Елена. Има прекрасни гледки от балконите, живописни, близост до гората. На пешеходно разстояние сте до музеи, църкви и различни комплекси. Надяваме се, че нашата малка виртуална разходка днес и с част от стаите на хотела Елени Палас да ви е било интересно, полезно и приятно.
а ние ще ви очакваме. В описанието ще бъде сложен и телефонът на хотел Елени Палас, в който може да направите вашата резервация. До нови срещи и заповядайте в град Елена при нас.